Газопроводите Северен поток и Северен поток 2 бяха взривени със съдействието на САЩ, Украина, Полша и Германия. Това е твърдение на един турски вестник Айдан Лък и понеже има някои доста интересни неща, които са споменати вътре, считам, че ще е хубаво да ги представя пред вас и да ги коментирам. Преди да го направя в малко повече дълбочина, искам да ви призова да се абонирате за канала. Много хора от вас следят канала, но не са се абонирали все още, затова направете го, ще получавате и повече известия, ще получавате и повече информация относно това, което се случва в света. Ако сте се абонирали, благодаря ви и да започвам. Сега, относно това твърдение, че северните потоци са взривени със съдействието на САЩ, Украйна, Полша и Германия, не е нещо ново. Може би последната страна, Германия, не е толкова често намесвана в цялото това нещо по отношение на това сама да си взриви потоците, но е важно да се вземе и това нещо в предвид, че Германия също би могла да участва, защото Германия, пак казвам, е много силно зависима от Съединените щати. По отношение на Украина и Полша не мисля, че тук някой ще има кой знае какви съмнения. По отношение на Украина е абсолютно разбираем, по отношение на Полша сами разбирате там за антируската риторика, която е наложена от крайно много време там. Плюс това те минават и покрай Полша, така че Полша преспокойно може да участва в едно такова нещо. Сега това, което посочва въпросния вестник, е, че неутрализирането на северните потоци не може да се случи без съдействието на мощни държави. Аз в това съм абсолютно съгласен, между другото. И това, че някои хора говорят, разбира се, от страна на Запада, че едва ли не е инцидент, че едва ли не се е случило поради неглижиране и така нататък, сами разбирате, това не е сериозно. Естествено, че големите и силни държави в нашето съвремие трябва да са съгласни това нещо да се случи, за да се случи и да го осъществят. В изданието се посочва, че Полша е основният агент на Съединените щати в Европа по отношение на борбата с Русия под една или друга форма, защото сами разбирате, че това е силно свързано и с Русия. Това е нещо, което е много трудно да се отрече и да се пренебрегне. Полша наистина се превърна в една от основните кукли на конци в Европа по отношение на Съединените щати. Съединените щати разбраха, че имат една страна, която граничи с Германия, която има не чак толкова малко население от 40 милиона близо, които са склонни да осъществят остра руска риторика и същевременно да се стремят по всякакъв начин да се причислят към Запада. Това нещо американците използват много добре. Както винаги Съединените щати винаги успяват така да напипат болното място на определена страна, определен народ и да го използват в свой плюс. Американската външна политика именно това се така оповава. Ако вземете, например, защото сега давам и пример с Полша, но за да дам още един пример, за да добиете още по-добра представа, защо, например, Япония е толкова лоялна, не знам дали е точната дума, но в такива добри отношения с Съединените щати. Сега, естествено, от една страна имате двете бомби през Втората световна война и най-така едно обикновено смачкване и покоряване на един народ, една държава по този начин, макар и не официално и формализирано чрез документи. Но тук има и нещо друго. В тези отношения един от основните фактори е, че Китай е основният враг, основният застрашаващ региона под всякаква форма. В исторически план Китай и Япония са смъртни врагове. Тоест, ако вкарате тази идея в съзнанието на Япония, което наистина не е никак трудно в интерес на истината, вие получавате съюзник. Може да сте му хвърлили две бомби през Втората световна война и то не какви да е, а атомни, и въпреки това получавате съюзник. Защото един от елементите е именно тази риторика. Тук, по отношение на Полша спрямо Русия, вие имате същото. Сега във въпросното турско издание се споменава една доста интересна информация, която направо мисля да ви прочита. Те са взели данни от американския журналист Симор Хърш, който твърди следното, че неговата версия относно този саботаж е следната, че са участвали американски водолази, които са заложили експлозиви в газопроводи през лятото на 2022 година, действайки под прикритие на водолази от НАТО, които са участвали в учения. И американският журналист Хърш е сигурен, че една от целите на саботажа е била опитът да предотврати помирение между Русия и Германия, след като Германия е започнала да получава по-малко газ
разбира се, тя е започнала и да изпитва политически и икономически сътресения. Това е любопитно, това е теория, която считам, че и преди сте срещали, но е хубаво да се предоставя информация така от повече източници, именно заради това го правя, защото сами виждате, тук говорим за една страна като Турция, която Запада знаем, че биха определили като диктатура, но същевременно тази информация излиза и става обществено достояние, а пък същевременно Турция е член на НАТО. Така че, когато се правят подобни изявления относно пропагандата, е хубаво да се вземат и такива неща под внимание. Дали е възможно това нещо? Да, възможно е. Според мен, не го казвам защото искате да го чуете, защото сте в този канал. Казвам го защото Съединените щати по принцип работят по този начин. Те инсценират нещо, което е изключително провокативно, което да създаде напрежение и след това генерират още повече напрежение от сблъсъците, които се получават, и в един момент те така се налагат със своето влияние по един или друг начин, военно или не, над управляващите, или пък използват опозицията да се наложи над управляващите и изпълняват своите задачи и цели, които са си наложили. Така че това нещо е абсолютно възможно. Абсолютно възможно е Съединените щати по принцип мислят в перспектива като една империя. И аз, честно казано, въобще не съм привърженик на теорията за случайно станалите неща, за инцидентите и така нататък. Според мен, когато говорим за толкова сериозни неща, там всичко е до голяма степен пресметнато. И нещо, което добавя като последно въпросното турско издание, че първо, това дело относно северните потоци, то не е завършено. Второ, Швеция, Дания и Германия са се оттеглили от него, защото са знаели истината. Предвид това къде се намират Швеция и Дания, предвид техните геополитически обвързаности, аз считам, че те наистина по всяка вероятност знаят за какво иде реч. Сега теорията, че Русия си е взривила северните потоци, нали, звучи много, много, много несериозно лично за мен, защото ако приемем, че Германия може да участва в това нещо под една или друга форма, не можем да го приемем за Русия поради простата причина, че Русия не страда от такива зависимости, от които страда една Германия. И предни видеа съм казал, Русия има на къде да погледне, има къде да се осигури пазар, макар и не на тези цени, но потенциалът на азиатския пазар, да си говорим честно, е по-голям от този на европейския. В момента може реалностите наистина да не са такива и да е по-добре за Русия да продава в Европа, предвид това, че Европа ще плати повече, но икономиките на Индия и на Китай растат нагоре. За населението, когато стане въпрос за Индия и Китай, винаги го повтарям, просто защото там населението наистина е страшно голямо и в двете държави, и когато се дига икономиката, когато имате такова население, вие разбирате, че пазара ще става все по-взискателен на тези държави, те ще имат нужда от повече енергия. Сами разбирате откъде ще дойде тази енергия, и Европа се е запътила натам да бъде така една изолирана част на Евразия, защото когато кажем Европа, да бъдем честни, ние тук говорим по-скоро за едно геополитическо образование, защото когато разглеждаме континентите, всички останали, те са разделени един от друг по суша, имат океани и морета между себе си и чисто географски могат да се обозначат лесно по този начин, но когато говорим за Европа и за Азия, ние тук говорим за две геополитически образования, защото няма ясна граница къде точно свършва Европа и къде почва Азия. Това не е географски определено, това е което се опитам да кажа. Това е определено не от географията, а от по-скоро политическото развитие на света през вековете. И най-вече на това, че западните колониални държави са се установили като такива и още повече са наложили това разбиране. Та в Евразия Европа е на път да се превърне в един крайъгълен камък. Може и да не звучи много добре, предвид, че ние сме в Европа като страна, но когато отново говорим географски, наистина Европа се намира на края на Евразия. В това отношение не мисля, че Индия и Китай ще са кой знае колко впечатлени от този факт. Те вече не се впечатляват от това, че Европа постоянно си окаже направо реве за нещо и че постоянно има някакви проблеми случая с войната в Украина. Сега войната в Украина, тя е изключително нашумяла, изключително болна тема, защото е една война в Европа и европейците съответно надигат голям глас, но за Азия
Сами разбирате, че термина война, нещото война, това не е нещо, което да не се е случило скоро. Азия е голяма, Азия има своите проблеми по всички краища. Сами знаете и цветни революции, граждански войни, войни между държавите и така нататък в различни части на Азия, така че това не е нещо, което да е толкова непонятно и забравено за Азия, както за европейците. Благодаря ви, че ме изслушахте. Тези, които не са се абонирали, ще ви призова да го направите. Абонирайте се за канала, така ще помогнете той да се развива. Тези, които искат да помогнат допълнително на канала, могат да го направят чрез членство в YouTube или членство в Patreon. Благодаря на всички и до следващия път.